Тази държава или каквото останало от нея няма да се оправи, докато се действа по принципа на целесъобразност, а не по принципа на законосъобразност. Да се защитене правата на всички български граждани, а не интереса на някои така наречени лидери. Какво имам предвид? Великите конституционни промени, които приеха в рамките на няколко дни, хора, които дори не са влизали в съдебна зала, които карат на спомени какво са учили преди 10, 15, 20 години или са завършили преди 2-3 години. Ясно беше, че всички тези така наречени реформи са противоконституционни и трябва да ги направи единствено и може да ги направи Велико народно събрание. Но какво се случи? Отмениха в частта за съдебната реформа всичко като противоконституционно. Защо? Защото това е безопасно и няма да има никакви политически последствия. От друга страна, не се постигна мнозинство и останаха в сила промените в Конституцията, ограничаващи правомощия на президента и превръщащи го едва ли не в така длъжност с правомощия на пазач на паркинг. Защо? Защото най-вероятно е оказан политически натиск върху членове на Конституционния съд, за да остане това положение, което също е явно противоконституционно. За да не назначава президент служебни правителства и да може ГЕРБ и ДПС да влияят върху изборите през Министерство на вътрешните работи, през митниците, през НАП и през съдебната власт. Чисто политическо решение. Последиците за държавата, кой му пука?